А? Хубаво да са люлючовата. Да се видят, кой си? О, имаш и авриш с разхвачи. Имаш половин резервар. Бандата на школа. А? Шампиона? Ян Бибиян. Ето още един документира. Ето, Васко Хубавеца. Днеска е тръгнал на слада без една работа. Да оправи прическата. Ето най-новия член днеска на групата. Митко Гошев. Така сложи да сипа бензин, продължаваме.